България търси талант. Вие гледате четвъртия полуфинал на шоуто, което събира пред екраните от всички от бебе до баба. Не искаш да кажеш от бебе до баба? Изпълнение пък е специален поздрав за още един от гостите ни, спортният журналист от BTV Петър Бакърджиев. Той реши изхода на една от битките по време на елиминациите в шоуто, тази между футболните жонгльори Джани и Христо. В крайна сметка по-младия сред двамата спечели мястото си на полуфиналите. Вижте още за Христо Петков от София. Да, бе? Той не е мъж за една жена. Голям симпатия го изпитал от всяка. Малко хора са били като тебе да бъдат с Анджелина Джоли. Така ли беше жила? Той не е обикновен жонгльор с топка. Малко повече футбол има при Христо. Той е мъж с чувствително сърце. Христо, успокой се, баста, големият ти казва баста край. Стига, по-малко сме от космонавтите, ай стегни се. Но и с дух на победител. Учителят трябва да се гордее, ако ученикът му го надмине. Ти, Христо, продължаваш на полуфиналите на България търси талант. Тази вечер искам да направя нещо, което никъде не е правено. Има хора, които обичат музиката, други, които обичат танците. Най-много са феновете на футбола. Това е смисъла на моя живот. Готови ли сте за истинска спортна атракция, поредна футболна драма? Аплодисменти за Христо Петков! Идваме при тебе, защото това може да продължи вечно, така като гледам. Как си? Идеално. Предния път се беше развълнувал много. Чувате ли се с Джани след предварителните кастинги? Само един път. А с Анджелина? Джоли. Не още. Да чуем журито какво мисли за това, което им показа тази вечер. С кого да започнем? Имате ли предпочитания? Маги?
Аз първо съм много впечатлен от тази история с Анджелина Жоли. Искам да разбера дали е истина въобще. Истина ли е? Събличал се в една съблекалня с нея или нещо такова? Да. Човече! Изключително съм впечатлен от това, че не направи нито една грешка. Това е много трудно и знам какъв е адреналина пред тая публика, която си излезла. Знаеш, че те гледат 2 милиона души и да не сбъркаш нито веднъж. Това са много трудни неща. Аз те поздравявам. За мен представянето тази вечер беше страхотно. Браво! Гилда? Аз много не разбирам от това изкуство, но много ми хареса това, което направихте. Но не мога да кажа, че нещо много ме впечатли. Тя е като жълтата преса на острова. И Бербатов. Трябва да пратиме в Лондон малко да им обърнем мнението на англичаните. Добър беше, много по-добър от предишните пъти. Не съжаляваме за избора си между теб и Джани. Наистина учителя е надминал ученика. Браво! Благодарим ви! За да изпратите Христо на финал, дайте гласа си за него чрез СМС или обаждане на кратък номер 10502 за всички мобилни оператори или звънете на 0900 51502 от стационарния си телефон. Не забравяйте, че линиите ще бъдат отворени след края на последното изпълнение, а всяко обаждане преди това няма да бъде отчетено, но може да бъде таксувано. Мария тук си. Христо, желаем ти успех! Заповядай!